Е, Краси, искам ти кажа, че кмета на Симитри е Бойко Борисов. Знаеш има ти това? Така, искам сега да се отпустиш и да се правиш на Бойко Борисов. От БСП внесоха въпрос до вътрешния министър Румяна Бъчварова по повод задържания в Благоевград бизнесмен Методи Бачев и последвалата оставка на полицейски ръководител. По време на събор в пияно състояние шефът на Агромах използва нецензурни изрази по адрес на премиера Бойко Борисов и на кмета на Симитли. Бизнесменът беше задържан за 12 часа заради скандалния клип, който плъзна в интернет пространството. Малко след като беше пуснат без никакво обвинение, от МВР съобщиха, че Бъчварова е поискала и получила оставката на директора на ОД МВР Благоевград Росен Танушев заради престараването му при ареста. От БСП припомниха, че още през юни подадоха сигнал за корупционни практики в Агенция Пътна инфраструктура. Според тях 90% от поръчките за строителство на пътища у нас се печелили именно от Агромах. И поискаха обяснение от вътрешния министър, защо не е реагирала на сигнала им. Три дни цялата държава се занимава с изясняване на личните отношения на премиера Борисов. Искам да призова министър Бъчварова със същия устрем, с който защитава честта на премиера, да защитава интересите на хората и обществото. Толкова време отделихме на тази случка с интимен характер, а на нашия сигнал, в който става въпрос за злоупотреби, за стотици милиони, за това как и на кого се раздават пари за строителство на магистрали на пътища, държавата и институциите мълчат. А както обича да казва премиера, ако службите си вършиха работата, този човек можеше да не е и на събора. Можеше да прави друга работа в момента. Искам да призова министър Бъчварова да си задейства службите, икономическа полиция и всички останали, които работят по това икономическо престъпление, което е извършено, и да има крайен резултат, а не да се занимават с арести на журналисти и на пияни фенове. Нали се сещате, че един районен полицейски шеф сам няма да инициира ареста на местен олигарх? Кой е наредил? Кой е разпоредил веднъж да ги преберат? И втори път, кой е разпоредил да бъдат освободени полицейските шефове? Това не е въпрос. Преди няколко месеца прокуратурата и ГДБОП проведоха акция срещу престъпна група за данъчни измами. Тогава бяха атакувани офиси на Агромах, която строи отсечка от магистрала Струма. И бе съобщено, че щетите за държавата са 14 милиона лева от укрито ДДС.